Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Време е за по-интересните бизнес новини, които ще ни представи колегата Милен Симеонов. Здравей, Милен. Добро утро, Христо. Започваме с едно много интересно и любопитно изследване за това, кои са най-добрите и най-лошите градове, за които предоставят качество на живот за чуждестранни граждани. Да, на този въпрос всъщност отговаря на скоро проведеното проучване на глобалната консултантска фирма Mercer за качество на живот, именно на чуждестранни граждани през 2023 година. Като водеща в проучването е австрийската столица Виена. Тя запазва място си на върха на списъка, който за последен път всъщност е публикуван в дните преди пандемията през 2019 година. Авторите на проучването изтъкват оживената културна сцена, архитектурата и историята на града като основните причини той да е на водеща позиция. Швейцарският град Цюрих е на второ място, като той е приветстван за политическата си стабилност и висококачествената инфраструктура, а на другия край на света, Окланд в Нова Зеландия, беше похвален за високия си стандарт на здравеопазване и културния си динамизъм. Като столицата на Дания, Копенхаген и Женева в Швейцария заеха съответно четвърто и пето място в списъка. В топ 10, доминиран до голяма степен от западноевропейските градове, канадският Ванкувър е също намира място, като той е единственият северноамерикански град, който взема 8 място и е приветстван заради отдиха на открито и космополитния си живот. Град държава Сингапур е най-високо класираният азиатски град, заемащ 29-то място, заедно с Аделайда, докато Хонконг е на 77-то място в списъка с 241 дестинации. Другите всъщност открояващи се резултати от проучването показват, че Ню Йорк е на 40-то място, 3 места под Сан-Франциско. Лондон пък е начало на класацията на Обединеното кралство на 45-то място. Дубай е най-високият класиран град в Близкият изток, заема 79-то място, а пък Сидни е класиран на 9-то място, Мелбърн и Пърт са съответно на 21-во и 22-во място. В дъното на списъка на 241-во място е суданската столица Хартум. Сегашният глобален пейзаж е повлиян от геополитически сътресения, природни бедствия и други икономически предизвикателства, които оказват значително влияние върху градовете и тяхната способност да привличат и задържат таланти. Това коментира Ивон Трабер, която всъщност работи в Mercer. Милен, много се изговори миналата седмица за резултатите на българските ученици от международния тест PISA. А как се справят американските ученици? Резултатите по математика в САЩ всъщност са спаднали с цели 13 пункта между годините 2018 и 2022 година там, като учениците продължават да изостават от връстниците си в повечето други развити страни. Този неуспех подчертава и необходимостта от подобряване на американските училища. Тестът PISA измерва способностите на учениците от 81 държави по математика, четене и природни науки, както вече ни е ясно. И макар че американските ученици в повечето случаи са се задържали на значително стабилно ниво в областта на четенето и науката, като цяло те изостават от много други конкуренти. От 37 участващи членки на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, щатите се класираха на 26-то място по математика, което все пак е леко подобрение спрямо 2018 година, но все още е неприемливо ниско. Разликата между САЩ и страните с най-високи постижения се увеличи, като повече от една трета от американските ученици не успяват да покажат основни познания по математика. Само 7% от 15-годишните ученици показват добри резултати на най-високите две нива в сравнение с цели 41% в Сингапур и 32% в Тайван. На най-основно ниво американските ученици се нуждаят от повече обучение в класната стая, за да компенсират това изоставане, което всъщност датира още от времето на пандемията. Това трябва да включва висококачествени уроци, по-дълги учебни дни и задължително лятно училище за най-изоставащите ученици. В по-дългосрочен план преодоляването на академичните дефицити спрямо останалата част от света изисква също така и политически мерки, при които да се повиши качеството на учителите, да се приемат по-строги учебни програми и да се насърчи по-голямата конкуренция чрез разширяването на висококачествени обществени чартерни училища. Благодаря ти много за тези новини, Милен. Колегата Милен Симеонов с бизнес новини от света.